Уважаеми зрители, отново сме в студиото на Утро в нашия град. Днес приключва 20-то юбилейно издание на Международният симпозиум по стокознание и технологии, който се провежда във Варна от 12 до 16 септември, т.е. до днес. Повече за икономическия форум и за изводите от него ще научим от доцент доктор Теменуга Стойкова, преподавател от катедра стокознание в Икономическият университет в град Варна. Икономическият университет, който бе и домакин на този форум. Добро утро, доцент Стойкова. Да разкажем първо за този форум. За първи път се провежда в България и Варна има честта за първи път да го посрещне. Колко делегати, от колко държави и кое бе по-интересното тази година? Благодаря за предоставената възможност. Действително, 20-ят международен симпозиум по стокознание и технологии се провежда за първи път във Варна, в Икономически университет, и катедра стокознание към Икономически университет е домакин на този симпозиум и имаше честта и отговорността за организацията. Това е една организация, която обединява учени от цял свят в областта на стоковедната наука и технологиите и е основана още 1978 година. От тогава на всеки две години се провеждат международни симпозиуми във всички страни, които са участници в тази организация. Предоставянето на възможността да организираме в България този форум е заслужена така чест и отговорност, тъй като катедра стокознание членува повече от 25 години в тази организация и аз имах честта и удоволствие да бъда една от първите членове от България в тази организация. Симпозиума се проведе от 12 до 16 септември. Днес ще закриеме този форум. Участниците, които дойдоха на нашия форум, са от повече от 11 страни. Основно представители с най-голямо участие бяха от Полша, около 40 участника, от Италия повече от 16 участника. Имахме представители на Австрия, Румъния, Южна Корея, една хубава голяма делегация от 10 човека, от Русия, Украина, Словакия, Словения, Армения и реално присъстващите гости, които взеха участие в дискусиите, бяха над 70, плюс 22 участника от България, не само от нашия университет, а и от Университета за народно и световно стопанство в София, от Университета по хранителни технологии в Пловдив, колеги от наши университети в други градове, което даде възможност за обмяна на изключително богат опит, научни мнения и становища в всички основни направления на този международен симпозиум. Какви бяха направленията? Основните направления, които работи симпозиума, бяха 8, тъй като стоковедната наука е интердисциплинарна наука и включва основни проблеми, свързани с от създаването на стоката и нейното проектиране по цялата верига и жизнения цикъл до рециклирането и получаването на вторични продукти. Основните направления бяха стокознанието, стоковедната наука, нейните постижения, тенденции и предизвикателства, като в това направление броя на изнесените доклади беше 10 с 26 автори. Второто основно направление беше защита и удовлетвореност на интересите на потребителите, което е ново направление, актуално и за нашата страна. Бяха изнесени 7 доклада с 14 автори. Третото основно направление – икономически, търговски и маркетингови аспекти на стоковедната наука. 22 доклада с 46 участника. Четвъртото направление – екологични аспекти на стокознанието, също ново актуално направление, в което бяха изнесени 21 доклада с 52 участника. Следващото беше системите за управление на качеството, стандартизацията и сертификацията, тъй като там проблемите на стоковедната наука също намират своето приложение. 14 доклада с 29 автора. Много така голям интерес предизвикаха дискусиите в шестото направление – управление на веригата по снабдяване, опаковка и логистика на стоките, където така основно докладите бяха изнесени от нашите гости от Корея и от Полша, където проблемите на логистиката
са изключително важни за тях и ролята на стокознанието по отношение на съхранението на стоките по време на цялата логистична верига. Следващото направление беше технологии и иновации, нови продукти, нови процеси. Също интересът беше много голям, над 20 доклада бяха изнесени с 60 участника. Много така интересни дискусии се появиха там. И не на последно място, един от много актуалните въпроси в стоковедната наука, това е качество и безопасност на стоките, където бяха изнесени най-много доклади. 34 с 81 автори във всички тези направления. Разбрахме, че имало съпътстваща културна програма. Да разкажете малко повече за нея. Да, нашите гости от толкова страни, дори от други континенти, проявиха интерес към Варна, като град, който е морската столица, към България, която е интересно къче и, както се казва, един рай, който е на кръстопътя, поради което ние организирахме съпътстваща културна програма. Първо от информационния туристически център във Варна на всички раздадахме такива материали. На сайта бяхме публикували предварително всички забележителности на Варна и в презентациите при откриването имахме също достатъчно програма и информация за всички туристически особености, културни на Варна и на страната ни. Като в съпътстващата програма след дискусиите ние показахме римски терми с беседа за историческите ценности във Варна. На следващия ден показахме археологически и историческият музей. Имаше екскурзия, организирана до Балчик, до двореца, до ботаническата градина Светлино Шална, което е вечерта на Лъжа манастир. И, разбира се, други допълнителни мероприятия, като задължително показахме във вечерите българския фолклор, българските традиции. Успяхме да ги накараме всички да танцуват и да играят българските хора, което беше също така интересно и създаде по-добър комфорт, сближаване на интересите, на традициите, на навиците и даде възможност и за по-добри дискусии, които продължиха и в тези културни мероприятия. Тоест, освен полезен от към обмяна на опит, въпросният симпозиум е бил един вид реклама за града ни, все пак и за България, и за нашата култура. Разбира се. Добре, да кажем така ваше мнение. Според вас на какво ниво е качеството на стоките у нас и каква е защитата на потребителите? Това е един въпрос, който всички ни вълнува, и научни работници, и, разбира се, граждани на страната. Качеството на стоките в България е, бих казала, на сравнително добро ниво за това, защото имаме регламентиране на държавно равнище и европейско равнище на основните изисквания по отношение на качеството. Много строги регламенти, които ние също спазваме в България и в Европа по отношение на влаганите добавки, по отношение на оценката на безопасността на стоките, както на хранителните, така и на промишлените. Имаме държавни организации надзор на пазара, Българска агенция за безопасност на храните, които следят спазването на тези нормативни изисквания. Освен това, нова форма за защита на потребителите и за оценка на качеството, това е продуктовата сертификация, която у нас навлиза, и това бяха едни от основните проблеми, също които се разискваха на симпозиума, и възможността чрез допълнително сертифициране на продукта да се даде гаранция на потребителя и на търговските партньори, че този продукт отговаря на съответни изисквания, не само че е безопасен, но че е и качествен, тъй като качеството е едно по-широко понятие, което включва и безопасността на стоките. Точно като казахте за качеството, според вас цената винаги ли е определяща за качеството на една стока? Дали една стока, като е, нали, ефтина, това е атестат, примерно, че не е качествена, или може да бъде обратното? Какво е вашето мнение? Каква е тенденцията там? Разбира се, би било добре и основно се ориентираме по качеството на цената, по качеството за цена и цената на стоките, но, разбира се, не винаги цената е определяща за качеството на стоките. Затова има тези допълнителни механизми, които
биха могли да гарантират качеството на продукта. Разбира се, ако е търговски партньор, той трябва да изисква съответните сертификати, съответните допълнителни гаранции от производителя, за да може да предлага качествен продукт. Но механизмите, които са създадени, дават възможност действително да се провери качеството и да не се предлага фалшифицирани стоки, които са с ниско качество, но в същото време имат и висока цена. Има механизми, които са още при влизането на продуктите на нашата граница, ако те са от внос. Примерно, ако идват продукти не от европейския пазар, те трябва да бъдат проверени за безопасност. Трябва да имат, ако са от промишлен характер, маркировка С, която гарантира, че този продукт е безопасен и може да бъде предложен на нашия пазар. Разбира се, последващ контрол също има от нашите държавни структури, които, ако те установят такива некачествени или фалшифицирани стоки, те се изземват, унищожават се, за да не могат да достигнат до българския потребител опасни или некачествени стоки. Така че, мисля, че в България на този етап можем да бъдем малко по-спокойни, че имаме качествени стоки и те съответстват на цената. Разбира се, трябва да има по-висока потребителска култура, трябва потребителя да бъде допълнително образован, за да знае да изисква тези знаци, които гарантират сертифициране на продукта, които гарантират неговото качество, да могат да четат правилно опаковката. И в тази посока, разбира се, бяха едни от основните дискусии на симпозиума, как да се дадат тези гаранции на потребителя и чрез по-добра информираност, поради което и катедра Стокознание работи в тази посока и създадахме такъв център за качество на стоките и потребителска защита, чрез който ние ще работиме по отношение повишаване потребителската култура, по отношение изследване на стоките и предлагане на достоверна информация, за да може потребителят да направи такъв информиран избор. Относно безопасността на стоките, все пак да кажем, къде според вас се намира България на световната, на европейската карта? Едно мнение. Мисля, че България, след като сме и в Европейския съюз, е по отношение безопасността на стоките, има добри нормативни изисквания, регламентиране на тези изисквания, тяхното строго спазване и, разбира се, контрол, който е задължителен. Освен задължителния държавен контрол за спазване на изискванията за безопасност в както за хранителните, така и за промишлените стоки, имаме и потребителски организации, доброволни, освен Държавната агенция за защита на потребителите, които извършват такъв последващ контрол и има възможност за отстраняване на такива опасни стоки. Има и такава система RAPEX, която е в рамките на Европейския съюз, при която моментално, ако се открият такива опасни стоки, те се обявяват на този сайт и всеки един потребител би могъл да провери и сам да се предпази евентуално от закупуване на такава стока, ако има на нашия пазар и все пак не са успяли да я изземат от пазара в един момент. Тоест, важно е потребителите да се информират. Разбира се. Добре, какви са перспективите пред стоковедната наука? Стоковедната наука, както казах, е интердисциплинарна наука и това, което е най-важното и което още веднъж на този международен форум беше обсъждано и се предостави, това е, че стоковедната наука се намира в целия цикъл жизнен на стоката. От проектирането, от създаването до унищожаването вече на стоки, които са приключили своята дълговечност или пък опаковки, които вече не са ни потребни. Така че перспективите за развитие на стоковедната наука са свързани първо с проектирането на основни потребителни свойства за съответния пазар, поради което и кадрите, които бихме подготвили и които бизнеса би използвал, това са иновационните менеджери, които биха могли да кажат за кой пазар стоката с какви потребителни свойства ще бъде. При създаването на продукта много важно е участието на стоковедната наука по отношение формиране на потребителни свойства, т.е. поведението на стоката в процеса на потребление и експлоатация, какво ще бъде,
как при съхранение ще се запазят тези свойства, които са формирани. Разбира се, следващият етап и методите, които развива стоковедната наука, са по отношение за идентификация и фалшификация на стоките, както експресни методи, органолептични, физико-механични, химични, така и много сериозни методи, чрез които може да се установи, примерно, наличието на вложените добавки, дали биха повлияли както върху безопасността, така и върху качеството, какво би се случило в процеса на съхранение с вложените добавки, отцветители, консерванти и други добавки, които се поставят при създаването. Както се оказа и от форума, един от важните проблеми и възможности за развитие, това е създаване на нови технологии и методи за съхранение на стоките, за продължаване на техният гаранционен срок и дълговечност. И разбира се, това направление е свързано и с развитие на опаковките, взаимодействие между стоки и опаковки, следване на тези взаимодействия и създаване на нови опаковъчни технологии, които биха дали възможност за гарантиране свойствата на продукта и в продължение на съхранение или когато са в потребителя. Следващото направление, което се очерта, това е получаването на вторични продукти. И доста надълго се обсъждаха, примерно, рециклирането на материалите, отпадъчните материали, как от тях да се получат продукти нови, които са безопасни и качествени. И в тази посока дори имаше доклади, свързани с влагането на рециклирани материали в строителната индустрия, в опаковъчната индустрия, включително и доста доклади от България в тази посока. И разбира се, това е свързано и с екологията, екологичните свойства на стоките, което беше едно от така дискусионните направления. Се очертаха проблемите и новите научни направления за изследване по отношение екологичността на стоките и на какво те трябва да отговарят, опазвайки и природата, и разбира се, и човешкия живот, и продължаване на неговата дълговечност и качество на живота най-вече. Имаше ли проблеми, които бяха поставени по време на форума и така, тяхно решение? Разбира се, във всеки един от докладите, които бяха представени, имаше научни достижения, имаше и проблеми, които би трябвало да се решат, които очертават и насоките за развитие на стоковедната наука. И кой тези проблем бе акцентирано? Така, тези проблеми бяха във всяка една от секциите в направленията. Бяха поставени такива проблеми, които предстоят за решаване. И в тези общи направления за развитие също така споменах за тези нови направления. Ще се работи по отношение на влагането на различни добавки, влиянието им върху качеството и подобряване потребителните свойства, хранителната ценност, ако са хранителни продукти, или техните функционални ергономични свойства, ако те са промишлени стоки. Ще продължава развитието и проблемите в областта на системите за управление на качеството, проследимостта на стоките и възможността за гарантиране на устойчиво качество по цялата верига и, разбира се, едно доверие между търговски партньори, между производители, търговци и потребители. Имаше ли нови технологии, които бяха представени по време на форума и кое така, можем да кажем, беше най-полезното в опита, който минаха с колегите си от чужбина? Разбира се, имахме такова направление, което е свързано с нови технологии. За иновациите, да, вие бяхте иновации, казала в началото. Това е седмото направление, в което, разбира се, бяха представени различни научни решения в отделните страни. Основно новите технологии бяха свързани с това, което изпоменах, с влагането на различни видове добавки. Примерно от България беше изнесен доклад от нашата катедра за обогатяване на хляба с цинк и селен. Също така за така наречените ядивни покрития, техните нормативни изисквания и възможността за прилагане в хранителните технологии. Много така интересни направления бяха свързани с модерни технологии в строителството дори, в влагането на нови рециклирани материали в нови различни продукти,
оценка на техните свойства, нови методи за съхранение и обработка на продуктите и други такива общи насоки. Също така имаше проблеми и свързани с оценка на рисковете и наличието на тежки метали в различни продукти, обогатяването с различни добавки на колбаси, яйца, също така сравнение на качеството. Много интересни доклади и направления бяха свързани с това какви са изискванията на различните групи потребители към дадена стока и във връзка с това е формиране на такива конкретни потребителни свойства. Примерно от Корея имаха доклад за обувките за възрастни хора, изискванията към тях. Много доклади се изнесаха за питейната вода, нейното качество, влияние на опаковката и оценката на потребителите, за растителните масла, студено пресованите растителни масла, за изменение при съхранение на мазнините в орехи и други такива конкретни изследвания, които дават възможност за развитие на стоковедната наука в тази посока. Но интересни бяха и новите технологии, които предложиха автори от Корея и от Полша, свързани с нови технологии за логистично снабдяване и възможност за запазване на свойствата при едни дълги така, преходи или съхранение на стоките, нови опаковъчни технологии с оглед на запазване на качеството на стоките и промените им. И други въпроси. Разбира се, ако по-конкретно се интересуват нашите зрители или други научни работници, материалите от конференцията са отпечатани, ще бъдат в онлайн пространството. Това е конкретния компакт диск, който вече и в онлайн пространството, тъй като е рефериран в бази данни. Може и книжката да покажа. А това е книжният вариант на всички резюмета от нашия симпозиум. Те са достъпни. Има ги в библиотеката на Икономическия университет. Могат всички желаещи да се запознаят с тези достижения, с конкретните проблеми, които бяха поставени и разбира се, да има нови такива решения. Освен тези проблеми, които обсъдихме конкретно в различните зали, тъй като паралелно вървяха обсъждания на докладите, постерни сесии и в зависимост от интересите, авторите имаха възможност да обменят идеи. Като завършек на нашия симпозиум сме предвидили кръгла маса, която ще започне днес в 9 часа, която ще има представители на бизнеса, на различни структури, организации, които са свързани с качеството на стоките, с безопасността, с управлението и разбира се и с обучението, за да може да се обединят усилията, изискванията на бизнеса, на практиката с научните достижения и да може по-правилно да се развива стоковедната наука. И на следващия симпозиум, който ще бъде след 2 години в Италия, взе се вече решение, да може вече да бъдат тези достижения представени. Наистина прекрасно. Аз ви благодаря за това гостуване и за тази така изчерпателна информация. Подробно ни разказахте наистина за този форум. Пожелавам ви успех на вас в обучението, разбира се, на кадри също в стокознанието. Времето ни достига. Със сигурност можем и още доста да си говорим. Надявам се, че и занапред ще се виждаме, доцент Стойкова. Благодаря ви отново за това гостуване.